Тоест, вие трябва да си стегнете две-три платформи, да кажем, които да са ви вашия любим инструментариум и да го развиете до максимум. Не е нужно да работите по 200 с 200 едновременно платформи. Разбира се, тук ще цитирам пак нещо, което не е ново, не съм го измислил аз. Тайната не е в един софтуер. Тайната а, не е в плагин. Тайната винаги е в стила на работа. И това го казвам, защото лично аз се убедих преди години, когато си мислех, че, да кажем, Вире е нещото, което прави нещата вау. Впоследствие разбрах, че човекът е този, който прави вау ефекта в визуализациите. И по този начин разбрах, че тук говорим за стил на работа. И така почнах да надличам през рамото на моите първи ментори и по-опитни колеги, от които аз също съм се учил през годините. И то, пак казвам, не толкова за това как те използват някакъв софтуер, то това е ясно, но какви точно стъпки следват, кое след кое, по какъв начин разсъждават докато го използват. Ето това е може би най-същественото.